Добро утро! Днес сме тук на реката малко да пробваме наплувка, да видим какво ще стане. Взел съм и спининга, де. Ако не стане, ще обърнем нещата в друга посока. Ще видим как ще е. Останете до края на видеото, за да разберем ще има ли кефали, няма ли да има кефали. Това се откачи. Това беше нещо много голямо. Малко късно, ама я заковахме. С малко повече упоритост нещата се случват. Рибата най-вероятно е трофейна. Доста голяма. Много голяма риба. Даже ще ми даде ли да я видя поне. Много голяма риба. Значи да набия в дървото. Много сериозна риба, човек. Това е сигурно 50 санта. Да. Това е огромно. Това е над 50, бе. Това е много сериозна риба. Ще късаш ли? Ще къса, май. Ето и патенцето отсреща и то наблюдава в програмата. Класически 50 см кефал, човек. Който няма как да кепне с този смешен кеп. Много сериозно. Айде бе, ела за една снимка, бе. Ела да те видиме, бе. Много трудна риба, човек. Айде, глътни въздух. Уморява се вече. 50-ка. Има ли 2 кила тази риба или няма? Айде, отпусни малко юздите, да отпусни малко ела насам, да. Последни сили останаха. Надявам се да я извада. Тук има много дървета отгоре. Риболов е брутално труден, човек. Брутално труден риболов. Ето, че рибата е изморена. Сега ще я извадим. Гледнете за какво става въпрос. Гледнете за каква риба става на въпрос. Вижте кепа. Вижте кепа. Това е нещо огромно. Това е един от най-големите ми кефали в живота на мене. Вижте. Какво става въпрос?
Втората риба е някъде на път, най-вероятно е по-малка, даже я усещам, че е по-малка. Да, спортно кефалче. Да. Дръбосък. Местото с ново место. Тук много удари човек. Първата риба, която фащам в момента, според мен е доста сериозна. Да. Да, това е 40-50 см риба. Поредната топалка. Да, нали иска да се фане само, защото качиме кепа, да е готов. Много сериозна риба. О, котио. Котио. В началото клъвна като дребна. Реших, че наби някакъв дръбосък, а то това приятна изненада. Ще трябва да излезнеш. Тук е толкова неудобно място. Ще трябва да излезнеш. Орит кефал. Идва. Ела. Няма да скъсаш. Не можеш да скъсаш. Ела ти, чудовище, човек. Погледнете за каква 50-ица става въпрос. Огромна риба. Огромна. Айде. Как да дойдеш? Риба номер 3. От големите не е толкова голяма, може би. Или просто ми даде малко аванта. Ще трябва да си посещавам аз старите места. За какво не идвам? Тя е по-голяма от другата. Да не фанах същата, бе. О, сериозно торпедо. Трябва да я прекарам от тази страна на клона. Сериозна риба е. Айде, ела да те прекарам от тази страна. Да те кепвам и да си бегаш. Много добре се е фанала. Тя е по-голяма. Тази е по-голяма. Това е рибата. Чудовище. Чудовище. Вижте за какво става въпрос. Вижте за какво става на въпрос. Огромно. Огромно чудо. Вижте. Това е 2 кила и. Айде. Айде и ти от тук. Изчезвай. Ах ти чудовището. Вече им загубих бройката.
Поредната хубава риба. Доста сериозна. Рита. Много рита. Дай да видим, айде. Дай да видим. Мали. Много голяма риба. Значи се да скъса, иска да набие тук. Копалите мръсно. Не под дървото, бе. Ела насам. Ще прехвърлиш дървото, ако ще... Глътна ли водичка? Глътни вода, глътни въздух и се приготви да излезнеш от водата. Айде. Ела, че ще счупиш въдицата. Еба ти топалката, човек. Не пак. Ще счупи кепа. Погледнете за какво чудо става просто. Красота. Айде, бягай. Торпедо.